Както казах, днес ще дегустираме Dummy Steak. Аз си сипа и ще ви разкажа, защото за да го кръстат Dummy Steak, те са сбъркали нещо. Решили са отлежаването да се случва 3 години и половина в чисто нови, в бърбан бъчви и последните година да бъде в чисто нови американски дъбови бъчви. Нямам идея как е станало, но вместо една година е сяло. 2 години в повече, т.е. 3 години и половина бърбан бъчви, 2 години в чисто нови американски бъчви. Тази една година разлика обаче, те не си я търсили. И са казали, тук сбъркахме, макар че не знам защо да са сбъркали, година отлежаване винаги дава по-голямо богатство, но те така са решили в началото да бъде само една година отлежаване. Тези 2 години отлежаване, те казват, ние сбъркахме, ще промениме малко стила му, опитали го, разбира се, харесали го и казали, нашата грешка ще бъде бутилирана. Така че опитваме 46 градуса, 80% царевично съдържание, 20% малц, отлежаване в тези два вида бъчви. Бърбан 3 години и половина и 2 години чисто нови американски дъбови бъчви. Отново се връщам за американския подход, защото този мастер блендер е решил да направи подготовката на бъчвите, обгарянето много по-дълбоко. В обгарянето има 5 нива на дълбочината, на времетраенето. Той го прави до ниво 4, което е между 45 и 60 секунди. Бъчвата буквално гори. Получава се този така наречен алигатор ефект,